Криско не макефи. В смисъл от този трак точно, той си е някакъв хитмейкър, да. Тоест просто го прави за пари, да гръмне, що ме Криско гърми. Това е истината. Знае как да го направи. Той каза. Не съм окей с тази хигиена, брат. Честно, нямам нищо против Совка. Даже не просто нямам нищо против Совка. Да не забравяме, че тя ни е, тя е била на Евровизия. Мега гласа. Като отидеш на някъде на маса, братка ти запей с извинение циганката, ти пълни душата, е лек. Някакво е. Това е едно азис да ти пей. Променя песента лек. Това е истината.